Здравейте, аз съм Маргарита и ще ви покажа как се прави макет на вулкан. Това са ни нужните неща, за да направим макета на вулкана. Течно лепило, картон, оцет, сода, тиксо, боя за отцветяване, бутилка, ножица, четка и молив. И с тази хартия ще я скъсаме, за да я сложим тук. Наливаме вода, за да умекне по-хубаво хартията. Ще очертаем чинията, за да стане кръг и да вземем основата на вулкана. Кръга. Залепваме шишето за основата. Това е основата на вулкана. Ще го завъртя, за да видите как изглежда. Седените хартии от водата. Към тях ще прибавим течно лепило. На основата. Това е нашият вулкан, а ще изчакаме да изсъхне, за да можем да го отсветим. За зелено и кафяво ще отсветим вулканичната планина. Ето по този момент, в който ще изсипаме содата. Изсипваме боята, за да стане цветът. Така идва този момент, в който ще изсипаме това и ще изрихне вулкана. И така изглежда вулкана.